Как да се справяме с провалите и да ги превърнем в стъпала към успеха? Здравейте! Знаете ли, има една тема, за която малко хора обичат да говорят – провалът. Да, онези моменти, когато нещата просто не се получават. Може би сте се сблъсквали с усещането, че провалът е краят на света. Но истината е, че в живота няма как да успяваме във всичко. Понякога се учим най-добре именно от тези трудни моменти. Днес искам да ви разкажа за това как провалът може да бъде най-добрият ни учител. Нека заедно видим как да превърнем неуспехите в стъпала към успеха. Ако сте готови да откриете позитивната страна на провала, продължавайте да гледате. Защо провалът е неизбежен? Сещам се за една случка от преди няколко години. Работех върху нещо, което ми беше много важно, но въпреки всички усилия, накрая не се получи. В момента, в който осъзнах, че съм се провалил, сякаш светът ми рухна. Знаете какво е? Вложили сте всичко в нещо, но крайният резултат не е това, което сте очаквали. С времето обаче осъзнах, че провалът е нещо нормално и неизбежно. Всички преживяваме такива моменти. Томас Едисън, например, се е провалил хиляди пъти преди да изобрети електрическата крушка. Спомням си неговите думи: "Не съм се провалил, просто открих 1000 начина, по които не става." Колкото и да не ни се иска да го признаваме, провалът е част от живота, който ни помага да израстваме. Спомням си как първоначално се страхувах от провалите. Всеки път, когато нещо не вървеше по план, изпитвах тревога, че не съм достатъчно добър. Но тогава ми хрумна нещо. Ами ако започна да гледам на провалите като на уроци, вместо да се обвинявам, започнах да се питам: какво мога да науча от това? Тази проста промяна в мисленето ми помогна много. Може би и вие можете да опитате. Следващия път, когато се провалите в нещо, опитайте да го погледнете като част от процеса, а не като окончателна преграда. Запитайте се: какво ме учи този провал? Ще видите как мисленето ви ще се промени. Вместо да мислите: жалко, не се получи, ще си кажете: това е просто част от моя път. Как да превърнем провала в урок? Имаше един момент в живота ми, когато бях наистина разочарован. Работих по проект, в който бях вложил много усилия, но накрая се оказа, че съм пропуснал нещо съществено и всичко се провали. Спомням си колко отчаян се почувствах. Сякаш всичко, което съм направил, е било напразно. Знаете какво е? Първата реакция е да се отчаяш, но тогава ми дойде на ум, че мога да извлека поука от ситуацията. Седнах и започнах да анализирам какво точно се е объркало. Разгледах всяка стъпка и открих, че съм пренебрегнал някои дребни неща, които обаче се оказаха важни. Това беше моментът, когато разбрах, че провалът всъщност не е краят. Напротив, той може да бъде учител, стига да го погледнем като такъв. Искам и вие да опитате. Следващият път, когато се сблъскате с неуспех, просто се запитайте: какво мога да подобря? Така ще видите, че провалите ни помагат да ставаме по-добри и да се развиваме. Вдъхновяващи примери за справяне с провала. Има и други, които са преминали през много неуспехи, но са успели. Да вземем за пример Уолт Дисни. Днес всички го свързваме с приказния свят на Дисниленд и невероятните филми, които създава. Но знаете ли, че в началото е бил уволнен с обяснението, че няма въображение? Въпреки този провал, Дисни не се отказва, а продължава напред. Или Стив Джобс, един от най-влиятелните хора в света на технологиите. Дори той е бил уволнен от собствената си компания – Apple. Можете ли да си представите? Въпреки това той не се предава, а създава нови продукти и в крайна сметка се завръща в Apple, за да създаде едни от най-емблематичните устройства, които всички използваме днес. Виждате ли, провалите на тези хора не са ги спрели. Те са използвали неуспехите си като основа, върху която са изградили бъдещите си успехи. И така, приятели, искам да завърша с това. Провалът не е краят, а само един етап по пътя. Той ни дава уроци, които не можем да научим по друг начин. Следващият път, когато нещо не се получи, както сте искали, не се отчайвайте. Вместо това се запитайте: какво ми показа този провал? Само така ще можем да растем и да вървим напред. Благодаря ви, че гледахте и отделихте време за това видео. Надявам се, че тези разкази и идеи са ви помогнали да видите провала в нова светлина. Ако ви е било полезно, споделете това видео с някого, който може да има нужда от малко подкрепа. До следващия път и не забравяйте, провалът е само още една стъпка към успеха.